Абе, ти си изебал почти всички коли в България. Не бе, грешиш. Има много още момичета в България. Разбираш ли? А и не си мисля, че съм майтапе с шиго маса. Ако не съм наебал 100 момичета, няма тук да ви се хваля. Нали, знаете, че аз винаги се хваля за нещо, което постигам. Или че имам големи ръки, така нататък, че нещо друго. Ако не съм направил нещо, нали, няма да се хваля. Аз като съм направил това нещо, почвам да се хваля всички хора. Даже и по клипове, на приятели и така нататък, че да. Не съм. Колко ти приятели са в България? Още се представя колко хора е България, населението ти приятели са. Аз ти казах за 100 момичета, 99. И с днеска ще стане 100. Разбираш ли? Но съм 100 момичета. 100. Бройката ми е 100 момичета. И да, кефе са, паля са, дивната ми още по-де се почувства, че съм ги минал. Право са кефе, чувствам се по-хъпля. Това е положението. Кефе се и се хваля. Аз ако не съм ги минал тия 100 момичета, и тук няма да ви се хваля пред камера. Извинявай, нали? Знаете, че аз винаги нещо, като имам големи ръце, почвам да се хваля. Като имам мускули, пак се хваля. Ето сега ви се хваля, че съм минал 100 момичета. Днескашното става 100. По-точно са 99 и с днеска като най-ба. Днеска ще стават 100 бройки. И Никола Кай. Играч. И ебач. И тарикат. Това е положението с тобър. Не са шигом, аз казвам истината. Паля се, дай се кефе на прочи, съм минал 100 момичета. За мен е просто фолба, че съм изебал 100 бройки. Аз съм. Направо съм играч и бач. Полуфатлет.